Кметът Николай Мелемов предложи платеното паркиране в Смолян да се разшири с още 9 зони. Във връзка и с невъзможност от намиране на свободни места за паркиране, отправени молби и запитване от граждани, решихме, че трябва да се разшири платената зона. Предложението му предизвика едночасов дебат и размяна на остри реплики. Оказа се, че постъпленията от пускане на SMS съобщения и глоби и санкции са 34 000 лева. Разходите за 23-та година са 64 000 лева. Това означава, че гражданите на Смолян ги товариме 30 000 лева и ние отделно дофинансираме тази зона с още 30 000 лева. Според Мелемов не била водеща печалбата, осигуряването на лесен достъп до паркоместата. От опозицията обаче контрираха. Хората ще започнат да отбягват тези паркинги и ще тръгнат да паркират колите си по улиците. По-малките улички, които са в непосредствена близост до централните части, до институции и така нататък. Така че паркингите би следвало да не влизат в тази зона, защото ще предизвикаме сериозни проблеми. От ППДБ бяха категорични, че няма да се постигне ефекта хората да ползват по-малко колите си, защото до голяма част от кварталите няма градски транспорт. Друго нещо, което за мен е неприемливо, такъв важен въпрос да мине без публичен дебат, без обществено обсъждане. Мелемов обясни, че подобни спорове е имало в почти всички градове в страната. Така че открихме днеска топлата вода. Да се чуди някъде да има синя зона, след това се отказва. В крайна сметка той оттегли докладната си с уточнение, че смята, че е прав, но иска диалога да продължи.